Аз, за разлика и от алчните, така добре да ги наричаме, и от много от ръководството на демократическите партии, аз, за разлика от двете, аз познавам народа си. И знам следното много важно нещо. Българите, макар последните 15 години да са окуражавани да бъдат крайни, грубияни, псуващи, мутреящи, българите са прилични хора. Масово са прилични хора. Те не обичат да вършат, нито да гледат неприлични неща. Второ, макар българският народ в своето мнозинство да предпочита ориенталския начин на живот, т.е. не дърпа в собствения си живот към европейския начин на живот, така малко да краднем, малко да пием, малко да не поработим, малко да изшмекаруваме. Този български народ никога не е успявал при демократични условия да спре онова малцинство. Ние сме малцинство. Онова малцинство, което дърпа към Европа. Затова в крайна сметка нещата стават ужасно бавно в България. Ужасно дълги канадски борби има. Няколко път се точат с години и десетилетия. Но в крайна сметка алчните залагат на ориенталското мнозинство. Ориенталското мнозинство на българите, т.е. не европейското, не е и като тях. То за тях няма да се сбие с нас.